Това е чешма близо до село Бели пласт, за която се казва, че водата е много лековита. Затова днес ще направим едно замерване заедно с вас. Това е ORP-метър, който ни показва в случая, че въздухът е с положителен окислителен заряд. А щом потопим сондата, веднага забелязваме, че стойността става отрицателна, което ни показва, че водата е антиоксидантна. Сега ще проверим водата с течен pH тестър, за да видим какъв цвят ще ни покаже. И така, виждаме, че водата се освети в синьо, което показва, че тя е алкална. Ако имате път към каменните гъби или желаете да ги посетите, то не забравяйте да минете през чешмата, която е близо до село Бели пласт, където водата е природно алкална и с отрицателно ОРП, което я прави антиоксидантна жива вода.